вече разбираме така от колегите, че имаме връзка с господин Пасев. Наистина, как функционира областният кризисен щаб във Варна? Колко често заседава, кои са неговите основни задачи и как върви борбата с овладяването на пандемията от новия коронавирус във Варненско? Това ще научим в следващите минути от предаването от управителя на Варненска област, Стоян Пасев, който е вече на пряката ни телефонна линия. Добро утро, господин Пасев! Добро утро. Благодаря ви, че приехте да се включите в предаването, тъй като има много важни въпроси, които вълнуват варненци. Кажете ни първо, какво представлява самия областен кризисен щаб за борба с пандемията, тъй като и такива въпроси имахме през вчерашния ден. Какво представлява? По подобие на националния щаб, да. В него са повече специалисти от медицинските заведения на територията на областта. Ние сме привилегировани, знаете, в сравнение с другите области, имаме медицински университет, имаме три големи болници, така че специалисти тук има доста. Преобладаваща част в щаба, естествено, са специалисти, здравни работници. Да. А знаете ли каква част от заболелите във Варна? Сега последната информация, че са 24 от тази сутрин. Каква част са в общинския център и има ли регистрирани заболели в останалите общини от областта? Останалите общини от областта, мисля, че почти няма регистрирани случаи. Основно са тези от община Варна. Има от, знаете, че нашата лаборатория на територията на Северна България обхваща доста голям периметър от области, включително да. И Русе. Така че има от там заболели регистрирани. Да. Общо в инфекционната клиника са 8 човека в момента. Това са по данни от снощи. Останалите са в домашно лечение, т.е. не са тежки случаи. 5 са има изписани. Да. С 2 отрицателни резултата, което е добрата новина. Със сигурност е добра новина. Само за Варна. Това е което мога да кажа за тези заболелите. Общо взето карантината върши работа. Действително, колкото и да е неприятно за всички, тази изолация вкъщи дава резултати, т.е. нямаме такова разпространение и такива масови резултати, каквито имат съседните нам държави. Да. А колко общо са карантинираните във Варна и областта, господин Пасев? Имате ли такава информация? Бяха около 3000. Около 3000 бяха. Това пак са ми данни от вчера. Сега да. Точно 3005-3008. Казвам, около 3000 беше бройката за тези под карантина. Те постоянно е динамична тази бройка, тъй като повечето вече изтичат карантинните периоди и пръщат се в нормалния ритъм. Тоест, има много обаче такива, които не спазват карантината. И за жалост Варна е сред първенците от тези, които не спазват карантинната изолация. Има наказани, да, действително. Има издадени доста наказателни постановления и актове от полицията, но пък това не решава проблема. Нека веднъж да винаги да разберем, че именно тази изолация дава и постига добри резултати. Така че карантината е изключително важна. Важна е наистина. Между другото, информацията от така вчерашния ден, че явно варненци наистина са започнали да се дисциплинират, тъй като нямало е вчера установено нито едно нарушение на карантината. Това е, може би, добър атестат наистина. Че за... Да, това е добър атестат. Да. Да. А знаете ли, господин Пасев, колко хора са се завърнали през последните седмици от чужбина във Варненско? И очаква ли се завръщане на още хора от чужбина? И като цяло да поговорим малко за контрола, който се осъществява на летище, на гарата, както знаем, КПП-тата да. Работят също постоянно. Действително намаляха в последно време тези, които се прибират от чужбина. Те повечето хора се прибраха. Остават съвсем... тези, които действително живеят и са свързани изцяло с другите държави. Основното и най-важното, което беше, това е тези предписания и връчването за провеждане на задължителна карантина вкъщи. Знаете, че и на местно ниво взех щаба такова решение, националния, всички от всички държави, които се прибират, да бъдат поставени под карантина и вчерашните ограничителни мерки на министъра на здравеопазването за забрана за посещението на чужденци въобще на територията на България да. Показва достатъчно, че тези мерки в действително са в правилната насока. Там са насочени нашите сили на щаба въобще за връчването на тези задължителни предписания и поставянето под карантина.
Знаете, че изоставяхме, тъй като доста хора се прибраха с собствен транспорт. Това създаваше разлика от 2-3 дена от връчването на граница и посещението на място и посещението на контролните органи и следението на тези хора. Мисля, че вече се уравновесиха нещата и знаем всички по адреси къде са, кога трябва да свърши карантината. Така че всичко това влезе в релси. Направихме един съвсем тесен колектив междуведомствен, между полиция и РЗИ, които се занимаха изцяло само с тези предписания. В улеснение на общините бяха буквално като горещи телефони вътрешни между щаба. Свърши работа тази. Даже ги споделих с колегите, че такъв тип кризисен щаб, така да го наречем, действа много по-оперативно. Сигналите се приемаха директно там. Не за външни граждани, говорим само за организация между самите хора от щаба. Да. Да кажем, господин Пасев, каква е готовността на лечебните заведения във Варна при евентуално, не дай си Боже, осложняване на обстановката? Говорим за брой легла, респиратори, има ли достатъчно? Налага, да не се налага никога да се ползва. Знаете, че направихме една възстановка в спортна зала, колкото и да е на заден план. Хубаво е това учение да се направи, не дай се Боже стане някакво друго бедствие или катаклизъм, да видим, че имаме готовност за 300 легла, говорим. Зала Младост, спортна зала, има организация, има направен отделен пак щаб, да го наречем, за да не занимаваме областния щаб с битовизмите буквално в спортна зала, относно това откъде ще се хранят, откъде ще минават мръсните, откъде ще се хвърлят тези биологичните отпадъци, или къде ще бъдат здравните работи, колко човека трябва да обслужват тази зала. Знаете, че ни направихме предложение до останалния щат, при условие, че във Варна, в двата комплекса Константин Елиза и Златни Пясъци, имаме 95 хотела празни, защо правим възстановка в спортна зала за 300 легла. Като един хотел се обслужва много по-лесно от гледна точка на готвене, пране и обслужване, а и санитарни възели има за буквално за всички. Ами, някои градове в страната вече имаше такива хотели, които изразиха готовност. Имаме доста почивни станции. Да. Дадахме 1500 легла само на Константин Елена. Говорим за двата военно-почивни дома, плюс станциите на МВР са точно 1500 легла, които мисля, че са доста по-удачни, отколкото тези спортна зала. Така че ако сложим и тях, които са в готовност, естествено, имаме доста легла, може би около 3000 легла на територията на областта. Да. Но пак да кажем, не дай си Боже, просто да не се стига до такава ситуация. Не дай си Боже, да не се стига до там. Да. Иначе самите болнични заведения са 152 бяха последно леглата, тези са само за инфекциозно болни. Знаете, че при възможност всяка една болница, цялата може да се използва легловата база за този вид дейност. Това са черни хроники, не искам да стигаме до там. Въобще. Със сигурност вярвам, че никой не иска да се стига до там. Да кажем за тестовете, господин Пасев, защото вчера се появи информация за Бургас, че имало недостиг. Във Варна каква е ситуацията с ПСР тестове? Навсякъде има недостиг, не е само Бургас. Зареждат се по-малко, буквално за няколко дни. Ние сме малко по-добре в Бургас, имаме за цялата друга седмица, но то зависи и колко ще бъдат направените тестове в самия ден. Общо взето има недостиг на тестове. Знаете, че правителството поръчва 70 000 теста. Чакаме ги с нетърпение да бъдат разпределени между всички в цяла България. Знаете, че се откриват и нови лаборатории. От вчера и Пирогов има лаборатории, те могат да правят тестове. Мисля, че и Плевен също вече са в това число. Плевен, да, има нова лаборатория. И Бургас, Варна, доста станаха 6-7 лаборатории вече действащи. Хубаво е да се тестват хората. Хубаво е, тъй като липса на тестове създава и паника, естествено. Да. Но за една седмица, ако това е успокояващо. Да. Има ли достатъчно маски, предпазни средства в Варна и в областта? Има. Има. Тук изказвам благодарност на всички кметове на общини. Оказва се, че на територията на област Варна има доста фирми, които се занимават с такъв род дейност, шият и облекла и маски. Така че не сме лишени от дарители, естествено. Знаете, че община Варна предприе и мерки по разпространение до тези, които не могат да купят, до стари хора, възрастни хора,
раздават се и в градски транспорт. Това е похвално. Мисля, че е единствената община в България, която прави такъв тип дейност. Поне така беше миналата седмица, дано другите да се получат. Така че от тази гледна точка имаме достатъчно. Резиито през вчерашния ден пристигнаха облекла от тези, които ги шият на национално ниво. Говорим за цели екипи и за маски. Ще бъдат раздадени по всички общини на територията на областта. Така че екипи имаме и се справяме добре. Да. Това също е добре наистина. Може би накрая на нашия разговор, господин Пасев, вашия призив към хората какъв е? Да спазват тези спуснати от националния щаб всички изисквания. Знам, че е неприятно за всички. Вънка времето го очакваме да е около 20 градуса тази седмица и да стоим затворени. Това е... Аз също имам малки деца, които са на ръбаите на полудяването от кавички. Но справяме се с съпругата ми. Измисляме нови игри. Така че това е, наистина, това е начинът за неразпространение. Нямаме друг начин. Нека да го разберат, че това не е шега и не искам всички да пият от горчивата чаша, за да разберат, че наистина това е нещо, съществува. Да. Търпение и дисциплина, както се казва. Търпение и дисциплина, точно. За момента са дисциплинирани. Между другото, затова им благодаря на всички. Днес да използвам случая, че един е на здравния работник, да. И да е честите на всички тези, които са на първа линия, които се грижат за нас. Ще празвам. Прекрасни думи за финал, господин Пасев, на нашия разговор. Само ми се иска да уточним колко често заседава областния кризисен щаб. Всеки ден заседава. Всеки ден, да. Днеска разглеждаме новата заповед на министра на здравеопазването относно разкриването на по-малките общини на тези открити пазари. Знаете, да. Че доста хора и доста производители в момента са на никъде. Буквално заради тях и храната трябва да се хранят хората. Естествено, при спазване на всички мерки противоепидемични. Да. При движение в една посока, при осигуряване на човек или сколко квадрата, така че днес ще занимаваме с тази тема. Той ще има информация от там. Господин Пасев, благодаря ви за това включване. Важна и така полезна информация, вярвам, за варненци. И така, пожелавам ви успех и здраве най-вече. Благодаря. Бъдете живи, здрави всички. Бъдете здрави и вие.